Виждате стълбите горе. Стълбите горе се виждат, да. Ела. Ти снимаш. Не, така се обърне, бе. Може. Всички да снимам. Сега виж така е, всички е така гледаме. Да, ама не можахме. Много късно дойдохме. Не, то трябва да се пукне, защото е ограничен брой пускат. Вижте от 7 до 11 само. Да, точно. Това е много рано. А и не можеш да разминаваш. Ще трябва да е еднакво. Да. Един е подхватне. Ето ги Мачу Пикчу къщите. Значи да дойдеш и да отереш това време в това нещо. Човек, това е абсурд. Знаеш колко хора съм гледал, които да са правили чакат да са чисти, да са те гори на